Християн Костадинов. Правя това видео, за да покажа колко досадни и несправедливи са учителите. Нека да започна с моята класна. Моята класна е много странна и сега ще ви изимитирам. Може ли да си направим домашната по английски език, по домашен бит? Не може. Да бяхте си я направили. И после се случва това. Съучениците ви крещят и тя казва: много ви тъкате, направо не ви издържам вече. Щях да ви дам да си правите вие по английския по времето на вашия бит, обаче за дед викате няма да ви дам. Несправедливост! Ето и по-несправедливата ми учителка Дина Желева. Нека да ви имитирам. Къде ти е датата? Да ти пиша датата? Друг път да пише датата. Заради една дата ще ни изкара акъла тази жена. Вие що написахте думите от речника? Казвала ли съм да ги пишете? Сега ще ги напишете още един път. Просташка работа. Сега ще ви дам думите по 7 пъти, а на Денислав и Петър, за дето написахте думите от речника без да съм казала, ще ги пишам по 9 пъти. Просташка работа! Ето колко нечестни могат да са учителите. Ето, мога да ви скажа историята за това. Те написаха думите от речника, от учебника, в своята тетрадка речник, без учителката да е казала, и тя се скара. После на нас ни даде по 7 пъти думите за домашна. Чак по 2 пъти повече, защото се направи нещо хубаво. Ето какво е нечестното в учителите. Странните учители. Чакайте. Ето сега ще ви имитирам един много странен учител. О, Факийски, как си? Приятно. Така, сега отваряте марсианци, отваряте нотната тетрадка и записвайте заглавия на песен. Учителят ми по музика. Да. Но може би за него няма да какво толкова да говоря, той ми е един от другите учители. Следващото видео може да се разказва за учениците, да може да сме квиз с учителите. И да. Това беше всичко от мен. Довиждане и до скоро!